Evmolpia, Филипопол, Тримонциум, Пловдив. Имената на един град дал началото на европейската цивилизация. Тук всяка крачка разкрива хилядолетна история. Градът, където всяка секунда е епоха. Където времето наднича под стъпките. Където човекът е изгубен в хилядолетията. Готови? Старт! Бягай през вековете, през съдбите, през културите. Бягай през всяка своя слабост. Бягай към себе си. Маратон Пловдив. Най-вълнуващото бягане в България.